представили? Здравей, казвам се Мария. Ще те помоля да си говорим на ти. Добре, Мария, приятно ми и аз се казвам Мария. Може ли да кажеш как се казва твоето дете и на каква възраст? Моето дете се казва Георги и е на 5 години. Добре, много ти благодаря. Може ли да разкажеш как е зачена, дали е било желано и планирано, както и как е протекла самата бременност и след това раждането? Детето беше планирано, заченато по естествен път. През цялата бременност се чувствах много добре. Дори карах кола до 9-я месец, докато не ми дойде термина. Даже в деня на термина ми карах кола, защото той е приносен около 20 тена, горе-долу. При което на 20-я ден, всъщност на 19-я ден, отидах в болницата. Той е роден в Англия, само това да уточня, защото тяхната система е много по-различна от нашата. Съответно, отидах в болницата на 19-я, мисля, че беше на 19-я ден. От преносване? Да. Горе-долу, да, 17-18, да, толкова някъде. Да. По принцип термина ми беше на 9-ти, той се роди на 21-ви. И отидох до болницата, съответно нямах разкритие. Пуснаха ми едно бързо изследване за бактерии, при което ми се обадиха след няколко часа и ми казаха, че може и да имам някакви бактерии, нали, но може и да нямам заради преносването. Нали. Как съм се чувствала? Питаха това всичкото по телефона. При което аз казах, че се чувствам отлично. Те ми казаха, нали, няма проблем, нали, няма никакъв проблем тогава. На следващия ден започнаха контракциите и ме вкараха в болницата, като ми казаха, че ще родя трудно, със сигурност. Поставиха ми епидурална упойка. Съответно, аз някъде към 1 през нощта отидах в болницата и до 12 часа не го бях родила. Половин ден седях в болницата и ми казаха, в 12 часа дойде лекарката, която ме наблюдаваше и ми каза, че след половин час идват да ме израждат. Изкаране с форцепс, след като, нали, имах разкритие, при което всичко беше нормално, нямаше никакви проблеми с детето, нито с мен, нито с детето. На следващия ден си отидохме в къщи, гледахме се, нали, свиквах аз него, той с мен и така. И на 20-я ден той, по принцип, той беше такова бебенце, че си знаеше на 3 часа, той спинкаше си, но на 3-я час се събуждаше и почваше да реве. Нахранвахме го, не е кърмен. Просто той не искаше да бъде кърмен и на мен така или иначе не ми слезна кърма и просто се отказах и двамата да се мъчим, защото и той ревеше и аз ревях с него. На 20-я ден той просто отказа да яде и на мен веднага лампата ми сигнализира, че тук се случва нещо. А до тогава е бил като швейцарски часовник. Абсолютно. Да. И с яденето си го изяждаше, дори някой път сме му правили повече млекце, за да може, нали, да го, в смисъл с дохранване, при което той просто ми отказва ядене, което за мен беше нещо, нали, лампата ми светна веднага, че се случва. Притеснителен сигнал. Абсолютно. След което той започна да мрънка, защото той не плачеше в този момент, той мрънкаше. Примерих му температурата беше 38 градуса, веднага го грабнахме с моя приятел, с баща му, отидахме в бърза помощ. Оттам в бърза помощ в момента, в който му мериха температурата, беше 39,9 вече, при което той в болницата вече почти не реагираше, тъй като ние живеем в много малък град. Ни транспортираха с линейка, може би след половин час чакане, ни транспортираха с линейка до по-големия град. Там има спешно отделение специално за деца, при което ни прие един лекар. И просто този човек, не знам как му е дошло на акъла да му вземе секрет от
гръбнака, защото оттам най-лесно могат да изследват какво точно се случва, защото малко дете с такава температура, това е много опасно. И той, нали, не реагираше по никакъв начин през това време, в смисъл само ънкаше, нищо друго и очите му забелени направо. При което, нали, те му направиха и те много се бяха стреснали и ние, нали, много се бяхме стреснали, макар че нас ни държаха малко по-встрани, за да не разбираме, нали, какво се случва, но самотохата беше много голяма. При което дойде лекуващия лекар, който беше на смяна в интензивно отделение и ни каза, че по най-бързия начин ни качват в интензивно отделение. В интензивно отделение дигнаха просто всички доктори на крака заради него. И се започна едно изследване, кръв, скенер, всичко, при което дойде едната лекарка, която беше жена, и ми каза, отиди да го прегърнеш, защото ще го приспиваме, за да можем да разберем точно какво се случва с него. И това става през нощта, нали. Приспаха го и на сутринта дойде, нали, другия лекар, който беше румънец. Няма да го забравя. Затова съм го запомнила, че е румънец. И дойде при мен и ми каза, много съжалявам, детето ви е болно от менингит. Щастието в нещастието ви е, че това се случва примерно на 500 милиона хиляди, защото най-вероятно вие сте го предали, когато сте раждала. Значи аз съм имала тази бактерия и те просто не са я изследвали. При което, нали, ми казаха, че ще се борят за нея. Буквално беше борба за живот с всички сили. Доста пъти го губиха, ако мога така да се изразя, защото след това, като съм чела от епикризата, тези неща просто не ти ги казват, за да не те разстройват. Т.е. множество инфаркти и инсулти. Разбирам ви напълно. И след 2 седмици лечение ми казаха, че вече всичко е наред, че заболяването си е тръгнало, в смисъл няма го излекували са го, но просто, за съжаление, те не знаят, в смисъл, те му направиха, в последната седмица му направиха скенер на мозъка, при което, нали, те ни го показаха, естествено. Нямаше място, което да не е засегнато от менингита, защото те ти обясняват, тази светлосянка е това, тази тъмносянка е това. И просто доктора дойде и ми обясни, че аз трябва да съм настроена за най-лошото, че той няма да може да ходи, че той няма да може да говори, че той няма да може да се храни сам. Дори започнаха да ми обясняват как примерно след една седмица пак ще наземат в болницата, за да могат да му слагат, защото то се слага някакъв... Аз даже не исках просто да разбирам. Слага се като турбичка в стомаха, за да може да се храни. При което аз казах на доктора, че просто не му вярвам и че това няма да се случи с моето дете. И той ми каза, за съжаление, такива са прогнозите. При което почнаха да го събуждат. Нали? В смисъл, те направиха каквото могат в интензивно отделение. И вече не беше за интензивно отделение, ами качиха ни в обикновено детско отделение, при което дойде веднага на български логопед, на английски speech and language, след като го събудиха, нали, за да види дали той ще дали работи. Веднага заработи, дадахме му шише, веднага заработи, дадахме му биберона. Тя ми каза постоянно да му давам биберона. Просто да е нон-стоп с бибероната, да може още по-добре, нали, смисъл да гълта. Почнахме да ходим на физиотерапия там. Физиотерапевката ни казваше упражнения, които трябва да правим. И той почна да става много активен. Значи и тази прогноза, нали, смисъл, нито една от прогнозите им не се осъществи. Слава Богу, всичко се е опроверявало точно в обратното, което е страхотно, но той със сигурност е преживява много медицински интервенции.
Да, от приспиване до кодеин, морфин, какво ли е нямало в системата си. Аз не знам как е на български, защото те си мислиха, че е също епилептик. И до една годинка взимаше кепра, не знам на български как е, на английски е кепра, това е лекарство за епилепсия. И аз, като стана на една годинка, тъй като той нямаше никакви признаци, пристъпи, каквото и да било, аз като майка си реших, че просто ще го спра това лекарство и изобщо не ме интересува. В смисъл, ще видим как ще е. Явно съм взела правилното решение, защото нищо не се случи повече и никой не можеше да повярва, че аз съм си спряла лекарството. Разбирам и напълно. Единственото, което стана от менингита, това е той не вижда много добре с едното око, носи очила. На лявото око е засегнат нерв, който нерв не стига от мозъка, не стига до самата ретина, съответно не предава информацията, но и затова са оптимистични. Водихме го на преглед в Турция и ни казаха, че в момента това лечение правят опити за такова лечение и доста добри резултати имат. Просто трябва да изчакаме още малко с годините, за да можем да му направим операция и окото да е наред. Да. Значи, вие сте едни големи герои. Казвам Благодаря. вие, в смисъл цялото семейство, всички, защото сте преминали през много тежък етап и период, който непременно остава отпечатък и белег в живота на човек. Абсолютно. След като ви преместиха в това отделение, което е било нали, за всички дечица, Да. след като сте излезнали от интензивното, как се осъществяваше контакта? Можете ли да бъдете при него? Значи в Англия това е хубавото в интензивните отделения за деца, че ти не се отделяш от детето си. Ти просто не се отделяш от детето си. Имаш един стол до леглото, ако искаш стоиш до него, ако искаш не седиш. Същото беше и в отделение. Даже те ти осигуряват нощувка в самата болница. Когато когато излезнахме от интензивно и отидахме в нормално отделение, неговото легалце беше моето легло беше до неговото. И аз ние седяхме още седмица и половина и аз през цялото време си бях с него. В най-тежките ти моменти, спомняш ли си какво правиш? Плачех и се молех. И му четях приказки. Четяла си му приказки. Нон-стоп му четях приказки, защото исках той да чува и говорих, и се смеех, и разказвах някакви неща, защото дори да беше, дори да го бяха приспали, аз исках той да знае и да чува гласа ми, че аз съм там, че не съм го оставила, за да може да се бори заради мен. Тоест сте минали през цялата, казвам вие, всички сте минали през цялата палитра от емоции, но с положителен знак, нали, чудото се е случило. Абсолютно. То е едно голямо чудо. Както го нарече невроложката му, жената, която го наблюдаваше тогава в болницата, тя ми каза, че не просто сме късметливи, че е такова нещо, тя такова рековари, толкова, как да кажа, надграждате в такава ситуация. Тя просто е имала един-два случая в цялата си практика. Да. А може ли да разкажеш как и баща му, как преживяхте, какви са отношенията преди и след случилото се? Изобщо как се изправихте да продължите напред, защото това е... Баща му го изживяваше много тежко. И затова още тогава, когато бяхме в болницата, решихме, че баща му ще си ходи на работа, за да може малко да е извън тази болнична среда. Взаимоотношенията ни са... В момента не сме заедно, в момента той е в Англия, ние сме в България. Решихме да се разделим.
Взехме това решение преди 1 година, като сме казали на Гоги. В смисъл, ние абсолютно сме били открити, че мама и тати им не се разбират, но това не означава, че не го обичат и двамата. И той го изживява малко по-тежко, което е напълно нормално. Но пък имат някаква връзка с баща си, която е силна и Въпреки разстоянието. да, и аз се опитвам да я поддържам, като всяка вечер сме на телефона. На телефона, на камерата, не пропускаме вечер, на която да не кажем лека нощ на баща му. Тоест, Аз искам и държа той да има връзка с баща си, да. страхотно. Адмирация за всичко, което правите и двамата. За Гоги. Брати или сестри има ли? Не, няма. Единствено дете. Добре. Сега за нещо малко, може би по-приятно след всичката тази драма, която се е случила. Как се случи захранването? Ти сподели с хапването, че всъщност е бил като швейцарски часовник и в момента, се е справил. и в момента е така. Захранила съм го на 6 месеца. Имаше една книга Анабел, фамилията сега не мога да се сетя, беше ми попаднала. По този метод нейния, нали, съм го захранила, като, извинявайте, като не ми е отказвал храна. Може би се е цупил малко на броколи, на по-зеленките, но не ми е отказвал храна. А имало ли някакви особености и при самото захранване, след това някакви задавания или нещо, което всъщност да е възпрепятствало? Не, абсолютно не, абсолютно. Нищо. Добре. А някакви особености да има при ходенето до туалетна, по малка, по голяма нужда? Има ли запек или разстройство? Не, няма. Напротив, доста силен метаболизъм има. Добре. Ако спомняш ли си, извинявам се, че пак започнах на вие, спомняш ли си кога сте сменили, смисъл, кога преминахте от памперс, нали, да е без памперс, кога махнахте дневния, кога махнахте нощния, трудно имаше ли някакви? Горе-долу беше на 3, не, преди 3-та година със сигурност, но малко преди 3-та, да кажем 2 години и 7-8 месеца. Свекърва ми беше дошла в Англия, тогава си спомням. С нейна помощ свалихме дневния памперс, а пък нощния го свалихме много смешно, защото аз му се обадих на баща му, моля те купи памперси. Той забравил, съответно аз не съм купила памперси и викам Гоги, това е. Искаш, не искаш, сваляме нощния памперс и между другото тогава беше се напикал само веднъж същата вечер и от втората вечер е пушка. Страхотно, много се радвам. Къде спи той? Има ли отделно криваче? В какво помещение при вас? Заспива ли самичък? Как спи? Буди ли се често? Значи аз обичам да казвам, че ние с него имаме 2 първи срещи. В смисъл, първата среща е когато го родих, тогава бях решила, че всичко ще правя по книга, нали, бях чела. Всяка майка се подготвя за детето, бях чела книги, че не е хубаво, нали, детето да спи при родителите си и преди да влезе в болницата, той си спеше в неговото креватче. Обаче, след като влязахме в болницата и нали, аз просто 1 месец аз не съм го докоснала това дете, просто казах майната му на книги, майната му на всичко, ще се съобразяваме и спеше при нас, то просто защото аз не си представях, че той може да е вделен. До ден днешен да кажем, че ситуацията е 50/50. 3 дена при мен, 4 дена нали, в неговото си легло, но си има негово легло и без проблем спи в неговото легло. Просто и двамата сме свикнали явно да спим заедно. Да, а неговото легалце е в същата стая? Да. Ли? Да. До моето. Добре. Ако не сте в едно, сте едно до едно. Добре. Пак се държим за ръце. Добре. Спомняш ли си кога проговори? Първия път, когато каза Саричка, беше да, като дядо, беше на
Бил е на 8 месеца. 7-8 месеца е бил там някъде, защото си спомням, че бяхме в България. Но той се научи да казва да, тата, баба и на последно място естествено мама. Добре. Има ли към сегашния момент с тази идея, каквото се е случило, има ли някакви проблеми с говора, някакви затруднения или особености? По-скоро особености, не затруднения. Голям барборко е, но тъй като челюстта му е по-стегната, има голямо слюноотделяне, но ходи на логопед и мога да кажа, че за 1 година сме постигнали. Всъщност те са постигнали, нали, те постигнаха двамата доста добри резултати и той също. И сега доста по-рядко, даже почти не го прави, може би нещо като го изнерви, като се притесни. Да, добре, страхотно. А имало ли е време по коренче, след като толкова динамично е протекло в начало? Да, слагала съм си го някъде около 4-тия месец. Добре. Тогава предполагам, че започнали да изпрява главичката. Да. По същото време. Добре. А лазил ли и ако да, кога? Той на 1 година и малко взе да лази и на 1 година и 8 месеца проходи. Проходи на 8 марта общо взето. На 8 марта. Било е подарък за мама. Точно. Добре. Прохождането, използвали ли сте проходилки или нещо? Да, обаче той просто не ги харесваше. Той просто не харесваше да сиди в проходилката и само ходеше да се блъска с нея. Страхотно. Той е по учебник без да е чел. Учебника взе от мама какво е чела по книгите. В Англия, до кой етап сте били в Англия? До каква негова възраст? До 4 годишна възраст. До 4 годишна. Там посещава ли ясла или детска градина? Да, ние като ходихме на физиотерапия, бяха ми препоръчали една детска градина, която, нали, смисъл, тя е изцяло за деца, които, да кажем, че имат някакъв проблем, и особености, защото аз не обичам другата дума. Да, особености в развитието. Точно така, и от 2-годишна възраст ходеше там. По 2 пъти в седмицата за по 4 часа. Общо 8 часа на седмица. Добре. Тоест, да кажем, е ходил в някаква специална градина. Да, точно така, с специални деца. Да, само в такава градина и на физиотерапия. Да, но като навърши 3 години, значи ходише на 2 годинки, на 3 годинки започна да ходи в обикновена детска градина, пак за по 3 дена в седмицата, по 4 часа. След обедите ходеше. Добре, преди обед как се е случвало неговото отглеждане? Или аз, или баща му се грижихме за него, или бабите идваха много да ни помагат и така. Да. А как се адаптира в тези детски градини? И специалната, и другата? Трудно ли му беше? Имаше ли някакви Да, определено доста плачеше за мен, но пък в едната детска градина той много свикна с учителката си, защото там, примерно, групата беше 5 деца с 5 учителки. Всяко дете си има учителка. Докато в тази обикновената му бяха назначили като ресурсно подпомагане, само че си представи учител, който постоянно пак си е с него, като ресурсен учител. Да. И то в случая беше добре, защото в градината имаше такъв човек, който беше обучен за това, тъй като нейното дете е със синдром на Даун и оттам тя, нали, се е специализирала. И много лесно му бяха хванали на него цаката. Даваха му по един банан и всичко приключваше. Значи и здравословно. Абсолютно. Хем си хапва, хем е здравословно. Абсолютно. Добре. Тогава някакви особености казваха ли учителките да виждат и да проявяват да, нещо, че много трудно се съсредоточава, с което имаме проблем до ден днешен.
Добре, след като се преместихте окончателно в България и взехте това решение, как протичаше смисълто? Тръгнали на градина? Как се случи адаптацията? Посещава ли към момента? Да, тръгна на градина. Първо го бях записала в частна детска градина, защото ние де-факто си дойдохме нали, само за лятото, за няколко месеца. Бях го записала в частна детска градина, при което учителката нали, ми обърна внимание, че не... нали, аз бях обяснила всичко, какво се е случило с него и просто я бях помолила да го наблюдава малко, за да ми каже реална оценка, тя като педагог и като професионалист, дали е назад, колко е назад. И тя тогава нали, ми каза, че е не повече от половин година назад от другите деца, която разлика се стопява нали, с времето. Свързваме се с един много добър специалист. Да. И Гоги започна да ходи на психолог, при което след като ние винаги с нея обсъждахме коя ще е следващата стъпка, аз го отписах от частната детска градина и го записах в държавна. И тъй като имахме малко проблеми с учителките, тъй като те не искаха да разберат, че детето не може да се адаптира за 2 дена и той не е ходил в българска детска градина и не е изградил навиците и правилата, които те искат от него да изгради примерно за 2 седмици. 1 година ходене по мъките, аз реших, че ще го запиша в друга част на детска градина и сега ходи в другата част, в третата градина. Да. И мога да кажа, че той се адаптира бързо, но тъй като той е малко по-превъзбуден, малко по-напорист, другите не се адаптират бързо с него. Към него. Към сегашния момент в тази трета част нали, втората част на градина е всъщност трета, която сте в България, в рамките на година. Да, това е доста динамично. Абсолютно. И за малко дете, което сменя обстановка, абсолютно. Изобщо държава. Има ли някакви особености към дадения момент, които казват учителките в тази градина спрямо неговото поведение? Че не се средоточава, отделят го на отделна масичка, за да може да се средоточи. Също така проявява някаква форма на инат, което създава допълнително проблеми на тях. Да, разбирам. Нещо друго, което споделяте? Не. Няма, добре. Има ли любими играчки и занимания? Да. Много обича да играе с метало. Чудесно. Да. Обича да играе с пожарни. Преди страстта му беше готвенето, но напоследък готвенето е на заден план. По-скоро с пожарни и с сега актуалното детско пес патрул с всичките герои. Чудесно. И това е. Значи той е любимо май на повечето деца, така че да, афинитет ще се намерят общ език за какво да говорят. В случая склонен ли да разменя играчки, да проявява интерес към чужди такива, да осъществява взаимовръзка с връстници? Абсолютно да. Само, че лошото е, че когато е с мен ги връща, но учителката ми споделя, че някой път не иска да връща играчки на другите деца, но това, което аз се опитвам да го науча е, че винаги споделяме. Добре. Има ли нещо, което вас лично, тебе лично, извинявайте, притеснява в поведението му към настоящи моменти, което така всъщност би желала да споделиш? Да, това, че се тръжка, ината, който проявява, това, че наистина не се средоточава. Просто неща, на които трябва да наблегнем малко повече. Добре. Оставила ли си го пред екрани, пред видови устройства, телевизор, таблет, мобилен телефон преди 2-годишна възраст да гледа? Не. А след 2-годишна възраст? Да, след 2 годишна, Какъв период от време седи пред устройство?
или устройства? Ами, той е малко на етапи при него, но да кажем по час някъде. И той гледа пес патрул, в смисъл, той гледа YouTube. Любимото, да. Да. Добре, когато се е хранил, гледал ли е някакъв вид Много устройство? рядко. Много рядко. Добре. Разпознава ли се Гоги в огледало? Абсолютно, да. Добре. А използва ли аз и мое? Да. Добре, чудесно. То, що ми не ги връща, може би и те стават негови. Да. Добре. Цялото общуване ти сподели с връстниците му. Обикновено има ли някой, който така извън детската градина може да общува и имаш пряко наблюдение върху връзката с други деца на неговата възраст? Да, с братовчет му, но братовчет му е 4 години по-голям от него. При което дали той винаги той е водещия, каквото и да се случва, но имат много добра взаимокомуникация, да, определено. Да. И сега научавам, че в държавната детска градина също е било така. Е имал доста добра комуникация с всички деца. Приемали са го, отворено са го приемали, като един от тях. Докато сега в тази детска градина малко го изолират. Да. Той от какъв период от време е в тази детска градина? Няма и половин година. 3-4 месеца, от септември. 3-4 месеца. Може да му дадем някакъв шанс все пак, защото нали, тази адаптация е много трудно и нали, връзките, взаимоотношенията трудно се изграждат, когато той все пак е на 5. Да. Нали, тези дечица са били най-вероятно повече време заедно. Абсолютно, и им да. трябвало повече време, за да са свикнали, пък на него му трябва повече време, за да се адаптира. Ами той по-скоро, аз доколкото това, което ми казва учителката, че те не могат да свикнат с него, а не той с тях, защото той е много отворен и е много комуникативен. Той винаги иска да създава приятелства, нали, мога да кажа, че някакво досадно комуникативен. На някои хора им е малко досаден понякога. Тоест влиза и малко повече в личното пространство и нарушава границите. Така, да. Добре, а към този момент извън детската градина и сподели, че всъщност в държавната той е изградил доста добра връзка с връстниците си. Има ли приятелчета, които се чувате, виждате на парка? Честно казано не. Нямате време или не е изградил такава връзка? Не, по-скоро майка му не е изградила. Ясно, такива разбирам. връзки. Добре, но те са останали трайни приятелства от предишната година. Ами добре, Мария, много ти благодаря. И аз благодаря. Ако искаш нещо да допълниш или да кажеш, добре, Благодаря. благодаря ти безкрайно много. И аз благодаря Всичко за разговора. хубаво. Благодаря.